строителството никога няма да спре. Ей, накъдето и да погледнеш, каквото и да виждаш, строеш. Пред нищо не се спират вече. Чувам, че и в НЕТа почнаха да строят. Комплекси, сгради, мради, инсталации, общества, студия, модия. И като стана дума за студия, Firefly Studios е студио за уеб архитектура и строителство, което притежава всички необходими инструменти за проектиране и изграждане на уебсайтове и интернет приложения, както и възможност за козметичен или основен ремонт на вече съществуващи такива. Строят ли строят? И сега всеки разбира. Знаеш, що стана така? Защото хора са всеки професии, са станали майстори и всеки си мисли, че може да изгражда, да вгражда, да копира, да коригира. Ей! Мамчо! Бързо стигай този кран! Бързо! Стоп! Ай, няма да чакам цял ден! Мръкна вече, тия още ме занимават с глупости. И това си е чист факт! И като стана дума за факти, имайки предвид факта, че Firefly навлиза в един много динамично развиващ се и силно конкурентен пазар. В краткосрочен план компанията сравнително бързо трябва да натрупа критична маса клиенти, таргетирайки буквално всички продуктови категории и бизнеси. От най-обикновен сайт, създаден като подарък за рожден ден, до сложен онлайн магазин. Тоест, офлайн казано, нашата таргет аудитория е 18+. Абе, факт, факт, ама колко да е факт? То качеството е разтеглил поята и като една рулетка е. Защото този материал е много важен. Ще набавиш материала, ще изградиш и това след 2-3 дни ще отече и ще забие. И еба си пазара тогава. И като стана дума за пазари, от една страна пазара е конкурентен. От друга искаме да сме разбрани почти от всички. Тоест, от творческа гледна точка ние трябва да сме достъпни, както до Бай Иван, така и до маркетинг менеджер. Не че Бай Иван не го разбира маркетинга, де. Решихме да заложим на нетехнократски, неконвенционален, а малко по-човешки подход, демонстрираш достъпност, яснота и в същото време сериозност и професионализъм. Абе, материал, материал, ама колко да е материал? Ти го правиш, избараш, лъскаш, ама винаги един кретен ти къса нервите. Уля! Вида до това хасло бързо, бе! Цял ден го чакам това направо и скъса нервите. Ама без контрол нищо не става. Трябва да му викнеш, за да стане. Иначе няма начин. Качествен контрол трябва всеки частно. Тогава всичко е лесно. И като стана дума за лесно, лесна и логична трябваше да е навигацията на сайта. Присъствието на флаш решение и анимации трябваше да бъде внимателно балансирано. От една страна, за да не пречи за зареждането на сайта, и от друга, за да улесним Search Engine оптимизацията на сайта. Затова се спряхме и на хибридна структура, динамична смяна на съдържанието и периодични pay-per-click кампании. В резултат постигнахме оптимално органично присъствие в Google и в момента Firefly Studios излиза на 7-мо място. Нещо повече. Firefly предлага на своите клиенти специален модул за менеджмент на проектите, проследяващ процесите и нивата на изпълнение на всеки отделен проект, както от менеджера на проекта, така и от клиента. Лесно, лесно, ама колко да е лесно? Ела да ти покажа нещо. Я гледай тук. Може да видиш нещо? А? Гледай колко ще стана. Айде, че те сроковете притиснатите, започваш да падаш от качеството. Направо ми се свари акълна с тая каска. Чак са. Обърхай се, строим. Не е лом отпърване, брато. Всичко е да майката. Толкова да е лесно. Гай колко ще стана. Знаеш кой е бачка сега? Само професионалистите. Всички останали пият, брато. Добре, джурни и играеме. 3, 2 и екшън! Аз да не съм космонавт, брато, то как ми брои. Бах ти. Давай. Чай си настроим шапката.
Нашата маза има една коза, писам с тези си коза, пуска боза. Това е строителен работ. Аз съм най-големия. Какво ти разправя, бак ти мазаха ме с гел цял ден? Ма това е истина, бе. Али, както казах с мен, чао. Айде.